1, 2, 3. Човек как си гледа. Ай сега споделете къде сме и какво правим. В момента сме на катамаран. Вие много хубава разстока. Сега пихме винце, вече го изпихме. Можем да ви кажем на здраве. Нищо, на здраве въпреки всичко. Здраве. Бяхме делфинчета. Плуваха с нас. Плувахме. Благодарни сме на Стив Стив, благодарим. за пореден път. Пак ще дойде. Пак ще дойдем задължително. Задължително. Да не е всяка седмица, но през седмица. Браво, чай да снимаме А теб не сме те снимали, бе, случващото се. Но какво да ми снимате на мен? Аз какво да Как е, кажа? Марина? Чакай да се скирам, защото не виждам. Маринче. е? Какво да кажа? Освен Стив, благодаря ти. За хубавия круиз. Валя, ти също ще бъдеш тагнат тук на този клип, да знаеш. Ето го, ето те и тебе. Ето го, Вало. Вале! Да, Ето я Стевка, предавам на Маринчето. да, ето Аз Стефи. много се радвам, че съм тук с вас. Ей. Тотно е, пускащо, приятно. Искам Да. пак. Не искам да се прибирам. И водата беше страхотна, не забравяйте. Супер! Много яко. Супер! Окей, айде, бай. Офиса ще го местим ли тук? Да, офиса. Любене, офиса трябва да преместим тук.